Берое победи с 2 на 1 състава на Пирин Гоце Делчев в двубой от 32-я кръг на А-група. Още във втората минута Жуниор Мапуко проби отдясно по атаката на Зара Ли и навлезе в наказателното поле, но Морат Ибрим отне кълбото от краката на конголанският нападател. 3 минути след това Салим Киркар нахлу отляво в наказателното и направи опит за центриране на топката, напусна в ъгъл удар след рикошет защитник на играч от Пирин. При последвалото центриране Георги Андонов извърши нарушение в атака. 13-та минута Веселин Пенев бе изведен от Салим Киркар зад защитата на гостите. Левият крайен бранител на Берое направи опит за центриране в наказателното поле, но там липсваше играч Зелено и Абди Абдиков улови необезпокояван. Три минути по-късно Салим Киркар изпълни прах свободен удар на 25 метра от вратата на Пирин, но защитата на гостите се справи, изчиствайки кълбото далеч от целта. След още оцентриране от идентична ситуация на Салим Киркар в 18-та минута, Костадин Башов изчисти кълбото, но то премина на сантиметри от левия страничен стълб. При последвалото центриране от корнер, топката прехвърли всички играчи. В 23-та минута Марио Близнаков изпълни прах свободен удар, центрирайки в наказателното поле на Берое, където Ели Маркеш игра с глава, но не точно. Точно след половин час игра Елиаш изведе Самира Яс между двама противникови бранители, който технично преодолява Абди Абдиков, вкарвайки кълбото в близкия ъгъл по земя за 1 на 0. Ето още веднъж на вашите екрани страхотното извеждащо подаване на Елиаш. Как топката попада в влезли от дълбочина Самир Аяз, преодолява вратарят на Пирин заедно с бранител на Пирин Гоце Делчев и отбелязва на опразнената врата. В 33-та минута Георги Андонов изпълни прах свободен удар, заложен на дъгата на наказателното поле, насочвайки кълбото под напречната града на Абди Абдиков, който се справи в ситуацията и сби фъглов удар. След изпълнението на корнера, Киркар пусна късо за Захиров, който центрира в наказателното поле, но защитата на Пирин изби преди топката да попадне в играч на Берое. В 39-та минута Жуниор Мапуко получи кълбото пред наказателното поле, но блокиран от бранител червено го върна към Елиаш, който опита да прехвърли излезлият Абди Абдиков, но топката премина в страни от целта. 3 минути по-късно Атанас Захиров изсипа топката в наказателното поле, където Георги Костадинов засече кълбото от границата на малкия пенал, но то премина на сантиметри в страни от целта. В 52-та минута Беройци успяха да отворят резултата. Борислав Стойчев организира атака отляво, последва центриране и няколко опита на гостите да избият топката. В крайна сметка те я пратиха в корнер, като кълбото можеше да влезе във вратата и да стане автогол. След изпълнението на ъгловия удар в ляво от вратата на Абдиков, Георги Костадинов бе заел добра позиция, измъкна се и с глава се разписа за 2 на 0. Ето още веднъж цялата ситуация с втория гол за Берое.
В 69-та минута Костадин Башов стреля от прак свободен удар на 23 метра от вратата на Иван Караджов, но кълбото премина високо над целта. В последната минута от редовните 90 Костадин Башов бе изведен за защитата на Бероя и технично прехвърли Иван Караджов за 2 на 1. Ето още веднъж ситуацията с почетното попадение за гостите, което за съжаление наруши сухите минути за Иван Караджов.